Никога не съм предполагала, че ще водя този разговор отново с себе си, с семейството си и с вас. Както знаете, 2012 година ме диагностицираха с рак на гърдата и след като преминах успешно лечение, 5 години всичко беше чудесно. Но доста време пазя нещо в тайна. Дойде време просто да го кажа и да го споделя с вас, тъй като излязоха окончателните резултати и аз отново имам рак. Отново ме диагностицираха с рак на гърдата на другата гърда. На петата година се случва и това. Извинявайте, просто трепери, защото наистина това е един много, как да кажа, особен момент в живота ми. Човек се надява, че един път, когато преодолее такава битка, няма да му се налага да я води втори път. Но и това се случва. Допреди един месец мислих за ваканция, а сега отмених всичките си пътувания и мисля отново за лечение. Предстои химиотерапия, операции, лъчетерапия и всичко останало, което човек с онкологично заболяване може да се сети. Благодаря ви за това, че ви имам. Благодаря и на вас за това, че винаги сте ме подкрепили. Единственото нещо, което искам да кажа е, че предстои битка. И ако един път съм успяла да се справя, вярвам, надявам се и се моля да се справя втори път и да стана още по-голям пример за всички хора с онкологични заболявания в България. Благодаря ви много! Здравей, Нана! Здравей! Тук... О, ужас! Екипа... за първи път се виждам с тази късата коса. Не разплака и двете, като показаха този отказ, който... Да, аз не съм го гледала. Аз не си позволявам да гледам тези откази и тези... интервюта, които давам, и сега за първи път ме изненахте. Благодаря ти, че си тук. Да, наистина, благодаря много. За това, което правиш, ти даваш кураж на толкова много хора и в тежък момент, изключително тежък момент за теб, за семейството ти, за детето ти, за мъжа ти, за всички хора, които те обичат, ти отделяш от времето си, от енергията, от емоциите си, за да дойдеш и да говориш. Поздравления за това. Не, няма за какво. Благодаря. Може би вече в тези 5 години знаеш на колко много хора си дава. Да, имам такова подозрение, че наистина сме успели да помогнем на хора. И аз затова всъщност в началото, когато започнах да говоря, първо защото не можех да скрия под никаква форма, ако исках да си запазя работата, че имам такъв проблем. Оттам нататък това говорене видях, че има някакъв смисъл и всъщност то се превърна в едно смислено говорене, оттам нататък в една смислена дейност, развивайки фондацията. Така че аз наистина този път особено съм си поставила една цел, че ако първия път някак си не бях сигурна дали и ще живее и няколко месеца. Така просто ми бяха представени нещата. Сега вече като един отдавнашен онкопациент съм наясна, че живота продължава, разбира се, и с диагнозата. Има лечение. И за мен сега е много важно да мина този път през рака с, как да кажа, желанието... Имам желанието да съм красива, имам желанието да направя всичко, за да се чувствам добре. Имам желанието хората да видят как може да се живее с рак и как може човек да се радва на живот. Правиш планове за отпуск, както всеки един нормален човек. Не, вече не. И разбираш, абсолютно неочаквано, ти си човек, който 5 години следиш здравословното си състояние и предполагаш. Непрекъснато. Непрекъснато. На всеки 6 месеца бях на изследвания. И внезапно. И внезапно, да, абсолютно отидох на поредното си пътуване до Тел Авив на 29 май. Където беше лечението ти преди 5 години? Да, преди беше лечението и там се наблюдавах. Отидох в моята си болница, защото си беше време за отново проверка. И то вече се беше превърнало в някакво такова пътешествие, малко ходене на плаж. Но когато направих ядрено-магнитния резонанс, всъщност имаше нещо много странно, когато аз така светна ми лампата. Жената, която излезе след това, нали, да ми махне абокада, започна да ме разпитва. Какъв ми е проблема? Казаха, аз в момента нямам проблем, аз имах проблем преди. И много смело така започна да си разказвам случая. Оптимистично бих казала, като един сървайвър. И в един момент тя сам се обърне и казва, пожелавам ви добри новини. И аз за секунда си казах, опа, какво стана, нали, смисъл, това до момента не са ми го казвали. И излязох, отидох... То беше между другото, бях в някакъв сюрреалистичен филм, както и да е. Отидох, взех Джон и Джейсън и тръгнахме към плажа, защото аз си казвам, пак всичко ще е чисто, нали, така, надявам се. И ми звъннаха по телефона и
там. Още докато си на плажа. Не, пресичах улицата към плажа. Не стигнах до плажа. Само се олюлях, Джон ме хвана за работа и ми казаха, спешно трябва да дойдете за две биопсии. И като чух две биопсии, аз вече си казах, леле майчице, няма как да са две биопсии в гърдата, значи тук пак се е пръснало, пак нещо е станало. И тръгнахме към болницата веднага. Стана, естествено, знаеш, той е някаква лудница такава, която после изобщо... Но... Взеха ми биопсии и хората бяха много така... На много висок процент категорични. Но знаеш кое беше най-интересното? В смисъл, не е толкова интересно, но беше много тъпо, защото малко преди това аз бях получила покана за вибрадър. И всъщност адски беше... Беше ли я приела? Не искам да коментирам, защото не е честно. Добре, спрямо продуцентите, спрямо предаването. А да кажем, че обмислях. Нали, но в един момент започна да си прямо етап и се обръщам към Джон и казвам, а какъв Big Brother? Нека да направят Dead Brother и тогава да ме поканят. Ти наистина започнаха шеги на тази тема. Ти умееш да се шегуваш с това, което плажа... най-вероятно е разтоварващо в тежки моменти. Ами то нямаш друг шанс всъщност. Просто нямаш. Макар че, виж, шегичите си шеги, но ужас е. Аз сега разбирам и хората, които гледат също, не съм единствена в тази ситуация. Втория път не е по-лесно. Вчера до 10 часа съм била в болницата. Благодаря на професор Тимчева от цялото си сърце за това, че ми помогна. Чувствах се ужасно зле. След като мина първата... Ами да, те ми направиха един чуден коктейл. И макар аз не се успокоявах, че в едното от лекарствата има алкохол и викаме, ето вече алкохол ще се го приема венозно. Всъщност те ме сложиха на един коктейл от... на теб няма да ти говори нищо, но за хората таксотер, карбоплатина, перджета и херцептин. И всъщност аз 3 дена, докато си пиех едни лекарства, които можех да си позволя, бях добре, играх тенис 3 дни подред, по 2 часа и в неделя ме удари и ме смаза. Химиотерапията смазва хората и физически. Ами... И с нощ ти се е наложил да отидеш в болница, за да, да се възстановиш. Да, след няколко дневно влачене. Отслабнала си много. На мен ли така ми се струва или... Ами не, за 3 дни отслабнах 3 килограма и половина. Колко още сесии, сеанса, как се нарича, химиотерапия ами, имаш? Ами това, което при мен се случи е, че тъй като за втори път се случва, при това в другата гърда, те ми пуснаха генетични тестове и се оказа, че аз съм BRCA1 позитивна. Което тоест, означава? Аз съм носител на тези, на генната мутация, наследственост. При мен се оказа наследственост, че аз имам наследствена обремененост за рак на гърдата и рак на яйчниците. Тоест ситуацията на Анджелина Джоли ми сподели преди малко и... Да. Това е единството, по което си приличам с Анджелина Джоли. Нищо друго няма общо с нея. Но така ли иначе, нали, това вече променя ситуацията и сега ще ми направя чрез химиотерапии, поне така са казали, след което ще преценим какво следва. Двойна мастектомия или... Например, в Израел много говорят, че не са... Нали, те те оставят ти да решиш. Mm-hmm. Не са... Трябва да махнеш гърдите, трябва да махнеш... Да, за яйченци, за други неща, да, но не... Затова аз поначало не съм най-големия привърженик на рязането, нали, на инвалидизирането и съм го говорила и друг път. Защото аз не мога да разбера, ако някой в момента ти кажеш, след 5 години ти можеш да развиеш гангрена на крака, евентуално, ти няма да си удреш крака, нали? Така е. Така е. А видях в едно видео, което заснехме вчера, благодаря ти, че и там ни допусна в момента, в който махаш косата си, сваляш косата си, че ти се смееш, Бенана, ти се смееш, ти наистина си много красива. Постигаш целта си, нали ми каза в началото, че искаш и имаш една цел. Красиво да минеш през този ад. Детето ти знае всичко. Как се казва на едно дете на 8 години? Само да ти кажа, че той смях и малко през сълзи. Ами трудно, по-трудно се казва. Когато първия път се случи, той беше много малък и не осъзна. Аз тогава направих няколко грешки. И затова сега исках да се пострижа с него. Той също да се бори с зелен и да се забавлява, за да има един спомен, че... как да кажа... Страшните неща могат да бъдат и весели в някаква степен. И позитивни, хайде така да го кажем, защото те не са весели в този смисъл. И позитивни.
Той разбра, ние му казахме, обяснихме му, че отново мама има рак, че започва терапия. Той си изтегли веднага от интернет една книга за рака. Започна да чете. Не го ли пазиш от това? Ами не, аз се опитвам да му говоря. Той знае и хората знаят и аз не искам да превръщам рака в това, не е присъда. Това е една диагноза, която ако лекарите наистина са съвестни, добри, правят всичко от себе си, те спасяват пациента, те му дават правилното лечение, колкото и да му е зле, колкото и килограми да е загубил, те го включват на банки, те се грижат за него, така че хората работят с тази диагноза, хората продължават живота си с тази диагноза и аз искам детето ми да знае това, аз искам детето ми да вижда в майка си един пример за подражание, един пример, който той в последствие да следва и да си казва, аз съм силен човек, аз мога да бъда силен. Аз имам примера, аз съм имала тези примери. Баща ми почина за месец и половина, нищо не можеше да се направи. Той до последния момент, с кръвно 0 на 0, той се шегуваше вкъщи. Той се шегуваше, аз съм видяла такава сила на духа и на характера, че аз просто единството, което мога да направя е да следвам този пример. Не мога да оставя детето си, нали, да си казва, рак. Напротив. На колко жени помогна емоционално през тези 5 години, откакто направи фондацията 1 от 8? Аз съм ти звъняла за моя позната, за моя близък човек. Много хора веднага реагира, още същата вечер. Ами, не мога да ги изборя и не мога да ги преброя. Надявам се да... От една страна не ми се иска да са толкова много, но от друга страна виждам, че много хора имат нужда от това някой да им обясни нещата, нали, като опит и като преживяване. Защото лекарите са тези, които ни лекуват и знаят много, но в крайна сметка това, което аз съм преживяла, това, което аз знам, нали, как се повръща, как се справяш с определени неща. Аз и хората, които работят в фондацията, и хората, които са го преживели, нали, ние можем да обясним неща, които са много ценни, които успокояват, които веднага създават идеята в пациента, че ето, аз не съм единствен. И другите са били така. И на нея е било лошо, и тя е повръщала, и тя е имала това. И е минало. И е минало, и сега, да, е проблема. Но и... след това ще го няма. И всъщност, да, аз съм щастлива, че ние правим точно това, че ние показваме пътя, по който те, ако тръгнат, ако изберат този път, нали, да са силни, да са упорити, да са интелигентни, да взимат правилните решения, да го приемат като нещо, което може да ги формира като човек. Защото аз смятам, че ние сме специални. Аз мисля за себе си като един специален човек, който му съдбата по един, макар и труден и гаден начин в някои случаи, му дава възможност да преодолее страхове, да преодолее себе си. Няма да... Ти разбираш, стоиш, аз стоя, аз имам страхове, ужасно много страхове. Стоя пред, примерно, в ядрено-магнитния резонанс или в PET-CT скенера. Страх ме е някакви неща, знам, че няма да се чувствам добре. Но аз си казвам, гледай сега, ако нямаш рак, ти нямаш да знаеш какво е PET-CT скенер. Ако нямаш рак, ти нямаш да познаваш единия контраст, другия контраст. Нали, нямаше да знаеш... Нали, смисъл, аз го приемам от тази гледна точка, че това е някакво познание. Това е нещо, което ми носи нещо в живота. Ако аз се възползвам от това, нали, да погледнеш на живота, как да кажа, не ми идва... Къде се учи това, Банана? От родителите ли е това отношение към всички, меко казано, неприятности? Къде се учи? Баща ти ли е бил човек, който ти е показал този път? Ами, баба ми беше много силна. Как? Много силна. Къде се преподавате уроки? Баща ми беше, да. Майка ми също. Ами, не се преподават. Учат се в движение, Ани. Учат се в движение, стига, разбира се, да искаш. Аз затова смятам, че рака се бори с интелект, с любознателност, с жертвоготовност. Да се отдадеш на това, което ти се случва. Къде е място на отчаянието? Много надълбоко скрито. Нана,
от все сърце ти желая Господ да е с теб. Ти толкова много си дала, че трябва да получиш сега обратно всичко, което си дала. Мислиш ли го така? Не, не мисля по този начин. Аз не смятам, че добрите хора, тези, които правят добро, аз не вярвам в тази справедливост. Видяла съм твърде много неща, които не са ми харесали. Особено при децата. Не вярвам в тази справедливост на живота. Вярвам, че просто всеки един има път и трябва да го извърви по най-добрия за него начин, с всички възможни неща, които може да научи, да се обогати, да стане по-красив, по-смислен човек. Но първият път казах, че ракът ми не е случил на човека, сега казвам, че просто рака ми ще умре преди мен. Абсолютно съм сигурна в това. Аз днес, между другото, представяме един проект Кемпер, който направихме и с който ще помагаме фондацията на жени в цялата страна в 11 часа сме на Витушка и на Офитрилски. И това е една голяма мечта, която успяхме да осъществим, много трудна. И да ти кажа, нямам търпение. Сега няма да мога да тръгна веднага с тях, но просто нямам търпение да тръгна с тях. Но и въпреки това, което ти се случва последния месец, ти продължаваш по този проект. Искаш да тръгнеш с кемпера. Ама как няма да искам да тръгна с кемпера? Аз в последните години, между другото, отдавах живота си на пациентите и на хората като мен и се разпознавам през тях и се намирам тяхната компания за една от тях и ми е толкова хубаво и аз почти с никого друг не се виждам, освен с жени като мен. И си говорим, и се смеем, и си говорим някакви страшни щуроти. Не мога да ти опиша, те са толкова сладки. Аз ги обожавам тези жени. Едната беше нарекла апарата за лъчетерапия нейния ухажор. Някакви страшни неща. Просто не мога да ти опиша, те са уникални. Те са уникални. Това е моята среда. Аз съм си избрала, харесва ми. Знаеш ли, дори като хода в болницата си, сяло отивам в болницата си, нали, вътрешно ти беснееш. Аз в началото развих един яд и така гледах хората, викам, мразя ви, нали. И после казвам, Господи, ти си отвратителен човек, не можеш да мразиш хората, нали. Те не са ти виновни с нищо. Овладях, нали, тази агресия, но в болницата си влизам и си казвам, ми хубава ми е болницата. И сега си отивах на първата химиотерапия и сега съм с една друга сестра, която от Узбекистан, примерно, нали? И си говорим, тя ми разказва за Узбекистан и в един момент идват предишната ми сестра Сиела, която е примерно от Грузия. Викам, Сиела! Къде си, Сиела? Радваш се на тази среща? Радвам се, да, разбираш ли. И просто, си казвам, даже казах на Джон и на Джейсън, отивате на плажа, няма да идвате. Аз искам да си почина. Ще си стоя на химиотерапия, ще си ям, ще си чета. И така, и аз всъщност се опитвам, нали, всъщност всичко да го обърна през призмата на приятната емоция. Ох, толкова много неща имаме, много хора да учим от теб, Нана. Не, нищо не трябва да учите от мен. Към живота, от всеки има какво да научим, аз имам какво да науча от теб. И мисля, че и нашите зрители, и всички съм сигурна, че ти пожелава от все сърце да се справиш. Много им благодаря, защото те за пореден път ме много подкрепа, даряват с получаш. Много подкрепа и с много любов. И единственото, което аз мога да направя, е да продължа после да им помагам. Дай Боже. И с розовия, и без розовия, както мога. Доставя ми удоволствие надявам се да мога да им върна жеста за пореден път. Много се радвам, че този разговор завършва с усмивка. Да. Наистина. Да. Много, благодаря. Много ти благодаря. Благодаря ти. Страхотна да. Си. Респект, Нана. Мерси. Истински. Мерси много. Ще успееш. Да.